играем на Дозбър, Охайо. Сега трябва да взе приключи. Хора, Дозбър, Охайо е май по-скучен от истинския Доз и от други дозови игри. Значи, май не трябва да я играете, защото малко е скучна на мене. Само за едно видео. Искам да оставите. Трябва да споря. Минай. Минай ми. Давай. Сега чувам. Хора, какво ви любимите ви плодове, зеленчуци, броколи, ягоди? Колкото изберете на коментарите. Колкото изберете. Колкото изберете си вие. Благодаря, че гледахте това видео и чао!